И здравейте хора, в днешното видео ще видите отваряне на капсулки в CS2. А сега към видеото. Самба, синга, тон, тороте, тан, тан, синг, тун, тунг, тунг. Откъде да започна? Отдолу нагоре, отдолу. Тихо. Легендите са накрая. Туш, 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 туш. Туш. Радня. Да. Самба, синг. Туш. Как тя е Холори Аратум човек. Глитър. Глитър. Туш, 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 туш. Видях хол. Мина хол. Чакай, тая... Ще отворя с носа. Да го чакай. Доч? Следващата капсулка с газа. О, доч? Ара дай. Доч? Искаш стане ли? Добре. Сега ще отворя с средния ми пръст. По-добре да ги отворя. Този габен много ме дразни нещо. Гъбката май да те хареса. Чакай малко сега. Гъбка. Отвори я с ухото. Няма казвам с кое отварям в момента. О, господи. Тъй. Помнич. Ара отваряй. Чакай сега. Леца, ще отвориш осмата капсула и ще се... Чакай малко. Нещо хубаво. Накъдето ми спре ръката, там където най-много го усетя. Тук много усетих. Ай, легенди. Давай. Не си го усетим. Я пробвай пак. Чакай. И с затворени очи. Да помириша. Десетата капсула. Намирисваме. Мириш. Тази много. Чакай малко. След това 10-та. Мина червено. О, ужас, смена червено човек. Мина червено. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, Леса, тая. Отвори ли? Намирисваме. Отваря. Не ми Перфект, уърна да подред. Ко? Падай му за Сон терите кон, син сон терите кан контент, сон терите кон тун. Тя капсули са най-лоши, не знам какво отараш тя. Може. Мина червено! На мен от... Ой, и свърши точно до Реаратума, уж. Бояна му. Дан донде! Асин саран ден глоб. такова ни трябва, ама хол. Глеса, значи което ти е над тази капсула, което ти е над късметлийското оръжие, ава. Ами, ето и. Да. Мина червено. Мина червено. Ма такова хол ти трябва, не такова. Хол. Колко струват глитарите? Поне 3 цента. Чакай малко. Малко. Не мога. Red Legends капсулите за накрая. Мина хол. Не за малко. Как да изхабите 5 евро? Еми по-добре да беше отворил 2 кейса. Много честил е, стил. Боене, 2 кейса са все едно да отворя половин капсулка. Бояне, даваше му глитъри преди ти дойде и не му е дал един глитър. Чакай малко сега. Сон, терете, кон.
Много го усетих. Холд. Мина червено. Насра. Ай, стига, бе. Посара са капса. Не, чакай малко. За да го объркаш, първо почти да отваряш едната, почнат с ни клоу. Това като ми се е падало. 2.23-та. И аз имам 2.23. Ха, отвори оная, дето ти е да темката. О, няма отварям Legends. Той е Legend. Legend за накрая. Отвори тази дата за скаута. Защо случи никоя, малек? Тра-тро, тре, тра-тро, тре, тре-тро, тра-тро, тре-тро, тре! Давай, вярвам в тебе, вярвам. Бояне, не дей вярва в мене, вярвай в Оня. Имаме напредък. Не, нямаме. Само остро някакво евро. Що ли е ратомето скъпи? 55 цента. Айде, защо слоп? И толкова. Ти изпито. Не, някоя друга. Значи, ей, тук е гадното. И тук има... Чакай малко, Бояне, тук има гадне. Значи няма да е тая. Като ти над старото тяка има глитър. Тук също има гадно. Чакай. Тук има гадно, тук има гадно, тук има гадно, тук има гадно. Ма то навсякъде има гадно. Къде има хубаво? Спървани надолу. Виж, има глитър The Mongols. Да, ей тук. Колко струва Сега отваряме го. Завърти го. Колко струва или 100 глитарик? Дето е зеленото. 0 цента. Да, завърти го. Така, усещам го. Айде, усещам го. Усещам го. Мира червено и холо. Първото холо. Той го усещам, че е 20 центово. 20 центово, наистина. И тук има хубаво. Тук долу има хубаво. Свързваме пътищата. Пада тука. Пада тука. Не, най-вдясно ще има, най-вдясно ще има. Трябваше да направим свързванията. Значи, тук има... Има, тук няма. Останаха само 5. Отворена легенда. Къде се свържат пътищата? Една легенда. Къде? Отвори един Legend. Най-отляво легендата. Не! Чакай сега, стой. Да. Чакай малко. Team Spirit. Аз съм много Давай. Чакай малко. Трябва да направим перфектен тръгълник. Холо! Дроп на холо, трябва да спам още сок. Айде, виждам го. Виждаш ти. Чакай малко. На коя черта? Гиф. Габен. Стикер. Плиз. О! Чакай. Имам идея. Ники. Отвори си конзолата. Направи да ти я пущи целия екран. Сега махни конзолата, отвори капсулката и като се върти капсулката, пусни конзолата да не му виж когато се е паднал. Да не мой да не виж толкова много. Отваря една легенда. Човек всяко мале, злато, Изчакайте още малко. Видим го, че е траш. Останаха само 3. Давай пак, по същия начин. Какво има 3? Какво има 3? 3. Трегълник. Триъгълник! Къде е триъгълника?
Ники е Усещам го на такато. На така. Тук става много хубав триъгълник. Кафето е дезерт, бе. Бах ти яке е дезерт игъл. Илюменът. Ти си илюменът. Ето го триъгълника. Виждам го. Илюменът. Ей тука. До емката, отляво на емката. Прав ъгъл. Прав ъгъл. Тук се намира правия ъгъл. Отварям Legends. Закри го! Туш. Откри го! Глитър. Пръцкаш е. Искам просто още едно хол. Каквото и да е. Абе, без да закриваш, давай, без да закриваш. Отвори до емката си, отляво на емката. Чакай малко. Отляво на емката. Или Трябва знаеш да какво? направим. Отвори това. Отвори Ритуал. над акато ти. Viber. Отвори над акато ти. Отвори над акато. Чакай малко. И после до емката. Ако бяха копех, Агия, ще имаш повече късмет. Млъкни, Бояне! Той не ти е Усещам го, пецим. давай. Усещам го, давай. Не го усещам. Следващото го усещам. Давай. Закри го. От цялото. Туш. Без да закриваш. Това беше едно. Окей. И така, хора, в видеото не се падна нещо хубаво, но все пак отворихме едно хол. Ако ви хареса видеото, дайте по един лайк и ако искате да ни подкрепите, абонирайте се. До скоро!